Иконата Живоприемен източник, която се почита днес на Светли петък, разказва за чудо, което Света Богородица извършила в 5 век на място извън древния Цариград. Преди още да възлезе на императорския престол, бъдещият Василев Слъв I, разхождайки се по това място, видял един заблудил се слепец да броди из гъсталака. Слепецът помолил младия лъв да му намери вода, за да утоли жаждата си. Мъжът навлязал в гората да потърси вода, но не успял. Чул глас, който го напътствал да вземе от една и да даде на жадния да намаже клепачите с кал. Така слепецът прогледнал и станало чудо. Не след дълго лъв станал и император, както му бил казал гласа. Той разпознал гласа и чудото с изцерението Майката Божия. След като се изпълнило пророчеството за неговото възкачване на императорския византийски престол, на мястото, от което почерпил водата, построил великолепен храм. Божията майка обещала на император Лъв да изпълнява молбите на тези, които идват с надежда и непоколебима вяра. Така започнали да стават чудеса. Изворът го има и до сега, а на мястото от 1835 година има изграден храм, който носи същото име – Живоприемен източник. На Светли петък празнуват всички носещи имената Живко, Живка и Зоя. В община Враца имен ден имат 176 човека. Най-многобройни са с името Зоя – 117. Живко се казват 38 врачани, а Живка – 21 жени от общината.